Здравейте на всички! Познавам Ангел Манолов. Повече от 15 години имам удоволствие да го познавам. И искам да ви кажа, че съм изключително щастлив, когато разбрах, че той ще се кандидатира за кмет на община Велинград. Най-накрая, защото аз го убеждавам много дълго време да го направи, още от предишния мандат. И съм щастлив не толкова заради самия него, колкото заради жителите на община Велинград, защото най-накрая ще имат възможност да изберат правилният човек за кмет на общината, тъй като той е изключително честен, много откровен, много мъдър, работлив човек. Човек, чието резултати от досегашния му живот са пред всички. Човек, който помага на страшно много хора, на много талантливи, даровити деца, на ансамбъла и наред други благородни инициативи в Велинград. И след като стане кмет, в което не се съмнявам, аз съм сигурен, че неговата възможност да помага на повече хора и да управлява този град ще се бъде факт още в първите месеци. Много съм щастлив за това, че Ангел се кандидатира. Двойно по-щастлив съм за това, че той избра да се кандидатира като независим. Сигурен съм, че той има предложение от много политически партии, но аз самият в разговора с него му казах, че да си кмет на един град, това не означава да изпълняваш определена партийна програма, да изпълняваш партийни директиви. Това означава да бъдеш кмет на всички жители, че той по-добре да потърси подкрепата не на партийната структура, а да потърси подкрепите на велинградчани, на хората, с които живее. Защото има парламентарни избори, където хората гласуват за определена политическа конюнктура, за политическа платформа. Има президентски избори, където избираме своя държавен глава, но има местни избори, където избираме човека, който ще управлява хората от населеното място. И това е по-добре да бъде човек, който познава всички, който не е партийно ангажиран. Ангел ще успее поради друга причина, защото неговата кампания не започна от преди една седмица. Неговата кампания е вече 40 и няколко години, откакто се е родил и израснал в този град. Няма човек, който съм видял от Велинград и не е казал добри думи за него. Аз съм сигурен, ще го подкрепят неговите връстници, неговите съученици, съседи, колеги, хората, на които той е спечелил доверието през последните 30-40 години, със своето поведение, със своето честно лице, със своето открито сърце. Искам да използвам възможността да призова всички приятели на Ангел, защото хората, които го познават, са негови приятели, не само да го харесат, но да излезат и да гласуват за него. Искам да призова всички велинградчани, хората, които искат да има промяна в този град, да отидат на 25 октомври и да гласуват с бюлетина номер 9 за Ангел. Защото Ангел, както пише в неговия плакат, той е разумният избор. Ангел е човекът, който ще направи това Велинград да се промени за добро. Той ще е двигателят, който ще извади община Велинград от летаргията, която е настъпила за тази община, за съжаление. Аз идвам често в Велинград, аз самия съм роден в Пазарджик, дърво безкорен изсъхва и забелязвам със съжаление, че този град последните 8 години не се развива. Аз нямам никаква увереност, че ако хората изберат досегашния кмет, той ще се развие следващите 4 години. Защото хората са дали вече 2 пъти шанс на досегашния кмет. Каквото е могъл, той е направил. Явно това са неговите възможности, ние не трябва да се сърдиме на него, не трябва да го укоряваме, трябва да дадем възможност на човекът, който се е доказал, човекът, който може, на Ангел Манолов с бюлетина номер 9 да промени този прекрасен град, отново да върнем младите хора в него, отново да стане привлекателен и притегателен център за всички наши сънародници. Благодаря ви за вниманието.